Не знаеш? Трябва да пишетаме. Мърчо, имаш ли самоснимачка? И сега сме по пътя за Порто Карас. Ей така зад кишето е. Както каза Марин, от тези острови нищо не видях. Такъв баджор, фана едни големи миди. Бах ти мидите. Защото е ниджи вардарското слънце. Да, съм ниджи на вардарското слънце. Стоене, как е работата? Енита, виж колко чете, може да ти. Виж. Това е, друго няма. Вардарското слънце.